Тук съм госпожа Виолета Малчева, преподавател по професионалните предмети в паралелките, сътрудник в малък и среден бизнес и сътрудник в бизнес услуги от Средно общо образователно училище Христо Ботев. Госпожо Малчева, наскоро се проведе иновационен лагер по проект на Junior Achievement. Бихте ли ни разказали малко по-подробно за тази инициатива? Да, тази инициатива от години се инициира, координира от Junior Achievement. Всъщност тя се провежда поради провеждане на Световна седмица по предприемачество. Тая седмица, 12-18 ноември, училищата в цялата страна, който има желание да се включи, разбира се, се провеждат такива иновативни идеи, открити уроци, лагери, състезания. Ние бяхме поканени от Junior Achievement и се включихме в мероприятието с провеждането на иновационен лагер. За коя поред година нашето училище участва? Значи като домакин участваме за първа година. Преди една година бяхме гости в икономическа гимназия Силистра с отбор от наши ученици. Там те домакинстваха, ние участвахме, а като домакини за първ път училището организира иновационен лагер. Наша група взема ли за призови награди? При посещението ни в Силистра отбора се класира на трето място. Бихте ни казали личните си впечатления от тази годишната проведена инициатива и миналогодишната? Пристъпихме с притеснение както отборите, така и аз още на 17 сутринта, когато се събрахме. Може би притеснението ми беше, че аз бях организатор и координатор на мероприятието и въпреки, че имах понятие как протичат нещата, може би ми се предаде притеснението на учениците, които участваха. Но се успокоихме след като раздадохме казуса на учениците, след като се формираха отборите. Видях, че се сработиха веднага, много добре разпределиха работата и ролите си. И така, после сценичната треска ни обхвана едновременно при представянето и защитата на самите проекти. Бяхте ли съгласни с решението на журито? Ами, не съвсем. Кои бяха вашите фаворити? Трябва да оправдая до някъде журито, защото все пак имаше си табличка с определени критерии от Junior Achievement и те трябваше да класират отборите съобразно критериите. Но като най-инновативна идея за мен беше другата тази, която беше да се класира. Благодаря много. Този разговор ще даде голяма информация на останалите ученици от нашето училище и ще помогне за участниците, които ще бъдат до година. Благодаря и аз. Да. Бъдат общо. Не, няма да им се. До мен е Таня Райчева, една от участничките в тази годишното провеждане на лагера. Тя ще ни разкаже своите впечатления. Здравейте! Моите впечатления бяха много добри. Радвам се, че участвам и инициативата беше на госпожа Малчева. Друго какво да кажа, бях с 4 човека. Радвам се, че бях точно в този екип и мисля, че нашата идея беше най-добра. Каква точно беше вашата идея? Разкажи по-подробно. Нашата идея беше за брауновата енергия. Чрез тази браунова енергия се получава вода и чрез тая вода се получава газ. Тая идея е много благоприятна за днескашното население и най-вече за целия свят. И тепърва навлиза в България. Таня, че си 12 клас, тази година ще завършиш. Какви са съветите си за по-малките, които до година ще участват? Моя съвет е на деците да се притеснявате да участвате и играйте, за да победите. Благодаря много. И аз благодаря.